Ум тът бе помазан. В горските усои паднаха убити всичките герои. Сам Хаджи Димитър между них оста, защото числото надви храбростта. Първото движение, първата дружина дойде като буря, като сън премина. Метеор невиден в една тъмна нощ. Покатците диви трепереха йощ от гърма на боя. От таз нова дума, свобода, що мине из тяхната шума, и екът разнесе като един дъх, от урва на урва и от връх на връх, дето снегът мята бяла си покривка. Юнаците спяха без гроб, без завивка, на връх планината. Ни един от тях боя не остави, не усети страх, защото когато Дунава минаха, кръстосани саби мълком целоваха, защото на всички в гордите души свободата, сила и кораж внуши. Командата беше: на месо удрете! Лозинката беше: момчета, умрете! И гордият Ванков издигаше с гнев из дима високо свиления лев, и смъртта безнейше на сганта и сроя, и стотина турци паднаха в боя. Пашата оплашен и с навъсен лоб изпрати 100 пушки срещу един роб и хиляди вълци срещу една чета, минала кът сянка по тия полета. И момците наши умряха с чест. Митхат бе доволен от такава вест. В тоя час вълците, кои мърша търсят, с крак гърди им ровят и меса им късат. И гладните орли, оплескани с кръв, в мъртвите им очи удрят свой клъв. И мухите златни в бръмчащи рояци лакомо налитат немите юнаци, изложени голи под слънчеви жар. Митхат бе доволен. Пантер див и стар, той бе победител, и снага му гнила потръпна от радост. Той дигна без сила по всичките ъгли и настана плач, и тръпки попиха бедният орач пред тия плашила нови и проклети. Децата пищяха от ужас обсети, и горките майки дишаха едвам, труде да познаят кой се люшка там. Страхът беше общи, тъмниците бяха наблъскани. Вредо младежи висяха, едни вряха в гръчки, други с образ син, трети от страх мъртви, жълти като смин, сякаш бе настала смърт и черна чума. Брат не смееше с брата дума да продума, синът от баща си трепереше бляд, измяната, призрак из тъмния ад, шушне се зловещо и ужасът сейше, въжето неспирно се с нещо люлейше. Страхът бе на всички лицата въпцал и своя зловещи печат бе им дал. Това подло време балканските кабри, войските фанаха карачата храбри. Той беше юнака с горещата кръв, карачата храбри в битките пръв, мъдрец в съвета, орел в планината, зачетата гордост, слава на борбата, на Хаджи Димитър саратник и брат, като него храбър, като него млад. Чувства се велики в двамата горяха, на същото знаме служители бяха, на същата мисъл, жив образ и плът. Единият бе главата, другият умът, един беше вожда, другият кармачът. Към смъртта готови, еднакво да крачат. Караджата беше вързан, окован, окръжен от мръсна и свирепа скан, кръвници, остатки от разбити орди, що го на въжето завлачаха горди. Сам си от борците боя преживял, разбит, злополучен, с кръв оплискан цял, като лъв ударен, кой кръвта си губи. Караджата гордо, сред смехове груби, вървеше замислен към позорни стълб, елемент ужасен в народната скръп. Тълпата край него метежно ревеше и на всяка крачка повече растеше. Солдатите груби не сещаха жал, децата по пътя фърляха бокал, а една кадъна чехала извади, избязва в лице му три удара даде. Той вървеше мрачно, спокоен и глух на псувни и обиди. Силният му дух летеше към боя, де бяха остали другари заклани, мечти, идеали. Той виждаше ясно бунтовния лев,
летеш над глава и ни готов за рев, и горите красни, и у нас природа широка и чудна и пълна свобода. И Хаджи Димитър цял в кърви облен, който му ревеше, що се вдаде в плен, Карача, без тебе не умирам ази. Кога до въшето той се дотетрази, очи му светнаха с небесен светлик, той наду гърди си и нададе вик. Изгъда утихне и занемя даже, за да чуй похарно какво ще да каже последни възстанник за последен път. Защото в тези дни на ужас и смърт, при многото подлост, предателства, глуми, казваха се често и големи думи, и с някои силни големи сърца, защото сред тия сплашени лица понякога взора срещаше титани, на челата стайни слова начертани, като станки славни от друг някой род, не останал вече под Божия свод. И ето, що каза тогава с Караджата, с поглед към народа и към небесата. Прощавайте, братя, отивам сега. Отивам в душата с голяма тъга. Не умрях в Балкана от моите рани, затова сте вие тука днес събрани. Сълзи не ронете за мен той път, ами се гответе и вие за смърт, защото настанаха нови времена, в кои на кръвта се не дава цена и гробът е по-мил, нежели позорът за всички, що мислят и честно се борят. Не съм аз последен и не съм аз пръв, дето тъй умирам. Българската кръв реки ще се лее. Смърт или свобода, без нейте тирани, но жив е народа. Юнаците с нази не ще се скратат. Нашата смърт ще вдигне други на мрът. За едно го 300, за двама 1000. Чуйте, ветерани, ние сме племе младо. Искаме свобода, няма да се спрем. Ще се борим с вас и ще морим, ще мрем, да пак да възкръснем. Бъдещето цяло аз го виждам ясно, като в огледало. Скоро ще да рухне зверската ви власт. За бой, отмъщение, за смърт, за свобода. Но аз си умирам. Да живей народа! Смърт или свобода! И кога се люшне из въздуха он, то хиляди кърди издадоха стон и дълго още време там под небосвода кантяха те с думи. Свобода! Свобода! Смърт или свобода! Thank you.